Здравейте на всички, аз съм Тори Саски и днес ще снимам на Слидерио. Нещо подозрително в игра, в името, не мисля. Така. Бум. Вижте само колко съм добър. Ям си храна. Това. Храната. What the fuck, man? Щях много лошо да умра. What the fuck? What the fuck? Чакай се спра. What the fuck, man? What? Какво правят те, бе? Те ме запушиха от всякъде. Айде, до тук съм. Не. Има шанс за Торнис. Добре, какви са те тунели тук, където минавам през тях, бе? What the fuck? What the fuck? То отново континейсен. What the fuck? Как щях да се блъсна? И щях да си умра. Пичо, ще да бъде. За какво искам след това копче, бе? Добре. За сега върви идеал. What the fuck, man? What the fuck? Окей. Тъпо беше. Много контент и най-накрая умря. О, боже мой. Засърбявам. Така. О, да. О, да. Много съм добър. Направо много съм про. Много съм про. What the fuck, man? Това ме запуши и не успях да си взема храна. Лош бат. Аре, мо. Щях да кажа мон. Боже. Мон. Мон. Какво означава мон? Нова дума в български език. Мон означава нещо, когато си отнесеш и казваш мон. Така. Няма никой. Има само някакъв, дето е на първо място с 32 000, някакъв второ с 000, някакъв на трето с 14 000 и така нататък. Добре, къде си хората, бе? Колко ти стана толкова? Не искам да го спирам на пауза, защото разбрах, че като го спра на пауза и гласа ми върви напред, а играта се забавя и става много объркано и в два клипа се спомени. Но аз ги качих все пак, защото ме мързеше да направя нови. Много ме мързеше. Добре, аз само така си обикалям, си бирам храна и станах вече 170. Няма ли някой да дойде да умре? Аре, бе. Мон да му се види. Мон. Разбира се. Добре, тук няма хора, бе. Какво става тука? И най-накрая някакъв. Yes.
Никой не застава пред пътя на кой? На Торнис. Добре, хора. Най-скучният клип на света се образува в момента. Не знам датата. Не знам... Петък е. Добре, не знам датата, знам годината и знам часа. И вие знаете часа и знаете годината и сигурно знаете датата. И на тази дата, на този ден, в толкова часа се образува най-скучният клип на света. И довиждане от мен.